град Пазарджик, западно от града, по край Деренце или канал, има стар мост. Търсим или останките, тимели, каквото е останало от той мост. Намира се някъде. А, ето го. Старото мостче. Между тези двете дървета. А ето къде е. А това е моста. Село Званичево. Западно от град Пазарджик. Пазарджик е на изток. И търсим мостчето, което го намерихме. На река се е било, обаче буклуците нахвърнани в дерето, в реката. И е възстановен някога. Има бетонни тимели. Това е мостчето. Реката за Марсена. Просто е срутило. Никой не го поддържа. Сигурно е правилно преди 150-200 години. Личат бетонните пояси, където са мъчили да го укрепват, обаче на днешно време няма кой. И най-интересно, че е споен и с хоросан. Вижда се хоросана. Ето е спойката с Хорусана. Уникален мост. На днешно време историческите ценности не са важни. Не е много висок. Някъде към 3 метра и половина. Може и 4 да е в горния край. И долу светлия отвор е някъде между 5 метра, 5 метра и половина. Обаче основата му е подкопана. Е само в предната част, е там се държи, а тук те е направо липса от отдолу. Явно буйно дире е било, като има големи дъждове, порой. Големите блокове направо отнесени. Но тук сме.